При неотдавнашно сонарно сканиране на океанското дъно, учените записват звук, напълно непознат за човешкото ухо. Спрете го, господин Рак! Спрете го! От Paramount и Nickelodeon. Кой иска ракбургери? Тайната формула на ракбургерите я няма! Без нея ще настъпи срив на обществения ред! Не преувеличаваш ли малко? Добре дошли в апокалипсиса, дано харесвате кожа! За да спасят света си. Замириса на ракбургери. Ето там. От повърхността. Добре, второстепенните герои след мен. Те ще дойдат в нашия. Какво е това място? Този ще знае, умнике! Има пет глави! Захарен памук. Ако хапнеш, ще можеш да тичаш до края на света. До кога ще действа? Този февруари. Ракбургери! Какво правиш ти с моята формула? Тоест... моя формула! Случва се, щом съм нервен. Атака! Единственият начин да спрат суперзлодея... да го сразим! ...е да станат супергерои. Вижте ме! Аз съм Бог! Какво е това дяволско нещо? Спанчбоб! Патрик! Да, приятелю! Виждам ярка светлина! По-добре ли е? Много благодаря! Спанчбоб, гъба на сухо, на 2D и 3D. Справедливостта е най-сладка, сладоледена! Трябваше да ти изберем друга суперсила, Патрик! Влиза в нашия свят от 20 февруари.